Здравейте! Като собственик на VIP Watches не просто продавам часовници, а аз обичам часовниците. Днеска да ви покажа новият ми личен часовник, който избрах за колекцията си. Ако аз с моите 20 години опит избрах точно този модел за свой, значи има защо. Искам да ви го покажа не като търговец, а като човек, който радостно носи това, което препоръчва. Когато погледнах за първи път този модел на Swiss Military by Chrono, бях впечатлен. Не просто защото е стилен, а защото зад всяка част стои инженерна мисъл. Представете си професионален дайвер с хелиева клапа, който може да оцелее на 1000 метра под вода, с керамичен недръскаем безел, сафир кристал с дебелина, забележете, 4,5 мм, метеоритен циферблат и автоматичен швейцарски механизъм. Отзивчивата система за смяна на каишки, ярката подсветка, здравата конструкция и гаранцията от 5 години всичко говори за внимание към детайла. Ако желаете да го видите, заповядайте в магазина ми. Със сигурност ще стане един от най-носените от мен часовници. Ако ви е интересно, кои други часовници съм избрал за себе си, напишете в коментарите и ще ви ги покажа.